станция на село Борино. Да. За питейна вода, която е направена с европейски средства. Колко пари? 1 884 000 евро. За нещо, което не работи. Въобще не е работило. Парите са дадени, комисионките са взети, водата на Борино не минава да се прочиства директно каквото от реката. Значи тя идва от Караджадере, тази вода, от открит водоизточник. Знаете, когато вали, когато нещо има така, минават трактори през реката, всичко замърсява водата, но без да се прочиства, идва тук в пречиствателната станция, която би трябвало да пречисти водата и тогава да върви по определени абонати, т.е. да захранва Борино. И през това нещо кмета се облагодетелства, а жителите на Доспат продължават да се троват с водата. На Борино, на село Борино. Това е за Борино. Такива има няколко пречиствателни станции, някакви за чисти, за отпадни води, които са дадени милиони пари, а не са работили. Тук ще видите къде е табелата. Мога да се отложа от кой бетонов възел са бетоновите блокове тук. Да. Кмета на Борино също си има бетонов възел, между другото. Така че всички кметове на ГЕРБ и на ДПС си имат бетонови възли. Така, влизаме в пречиствателната станция. Ще видите, че всичко е без да бъдат затворени, т.е. да бъдат предпазени от Има как да влеземе. Има как да се влезне. И какво виждаме? Значи, виждате тук табелата, която е направена тази инвестиция за 800 476 евро. Това е само като с съфинансиране. А целият обект струва 1 881 058 евро. И каква е далаверата с всичко това? Далаверата, чието едни средства са вложени, хората ги изплащат с скъпа питейна вода, без да им се пречиства, пият мръсна вода и ще видите надолу и резерв. Затова болниците са пълни с хора заболели с онкоболни. Хората са онкоболни. Такива болести има. Ето агрегати. Сега ще видите отдолу същите работа и някой, ако иска да компрометира населението, ще видите отворени водоеми. Не съм идвал, но би трябвало да са отворени в това. И какво още? Ето виждате каква малка така, но милионите фърчат. Милионите фърчат, докато българите се троват. Да, точно така. Пиеме некачествена вода. И другото, което е, това е не от изворна вода, а от открито водохранилище. Река Сърнена. Се намира на Караджадере. Точно зад този хълм. И колко време се е кандидатствало по този проект? Не знам колко се е кандидатствало, но по принцип преди около 10 години е готово. Да. От преди 10 години е готово и не е заработило въобще. Ще погледнем тук дали може да имаме достъп до водоемите. Как да минем, да. Така снимате, виждате. Катинара затворен. Така затворен, че не може никой да влезе. Две кофи, порна вар да излеме, да дезинфекцираме. Ами само да не е цян кали, защото всички ще са така. Ето виждате къде е водата тук. Това са открити. Ако някой иска да навреди на населението, влиза си вътре.
Чакайте само да видим, да. Видете. На ВиК Смолян цялата инфраструктура е така. Цялата безстопанственост. По този начин, ВиК Смолян, да. който Безстопанственост. иска да влезе и по някакъв начин да замърси водата, Не само да замърси, да отрови населението. Това е национална сигурност, разбирате? Разбира се. Нямат пари за катинар ли? Плащат 6 лева вода, 5,70. Добре, всичката вода е гравитачна тук. Не е всичката гравитачна. Имат гравитачна, тук отсреща, обаче тя изпускат гравитачната. А само на помпите ползват, т.е. харчат и ток. И енергия харчат, да. Да, Безмислено. енергия. Да, Безмислено. безмислено. И другото, което само минава водата, не минава през пречиствателна станция. Да. Отдолу ще налеете вода и ще видите каква е жълта. Това е открито водохранилище, макар че един там министър ли какъв казваше преди една седмица в Народното събрание, че такива водоизточници открити не би трябвало да се вземе вода. Колко струва този проект? Този проект го видяхте колко близо 2 милиона евро, Така. направени с евросредствата. Ето къде са прибрати тия пари, където... Кражбата. Да. Кражбата на евросредства. Да. Такива, ще ви покажа и такива пречиствателни станции за отпадни води, които 1 час не са работили. 1 час. И се чудите защо водата ни е скъпа, защо хората са болни. Банко, ти знаеш ли, че На терен сме и с Лариса Савова, народен представител от политическа партия Величе. Какво ви направи впечатление тук? Ами аз знам за тази пречиствателна станция от няколко месеца, Цанко ми е споделил и както виждаме всички, тя не работи. Да, с едно просто търсене в Google може да видиш, че от 2017 на стойност 2,5 милиона лева е построена, но тя не работи и всъщност смятам още днес да напиша един въпрос до министъра на околната среда и водите и да го попитам да ми отговори, може би, защо не работи. По време на парламентарен контрол, защото това време там се използва за всякакви излишни въпроси, а не по същество. По принцип си е празна винаги, няма интерес от другите групи, но наистина това е една много важна тема, защото това е геноцид върху всички българи. Видяхме какво може да се случи тук. Всеки, който е с някакви намерения зли, може да отрови много хора. Да. И това е навсякъде, между другото, защото аз съм ходила с Цанко тук в областта, той ми е показал много водоеми, които всеки може наистина да влезе да отрови водата. Да, това е истината. Видяхте какво се случи с кмета Илин Радев. Той продължава да тормози хората. И аз смятам, че Цанко с това, което е решил да направи, наистина му желая успех и ние ще застанем зад него. В последните 12 години, които около 60-70 милиона са за такива пречиствателни станции, довеждащи водопроводи, които не са работили и една минута. Представете си какво става. А другите, примерно водопроводи по такава проектна стойност струват 5 милиона, а те не струват де-факто от милион и 200. Такъв е в Златоград случая. Не повече от 1 200 000. Това е с всички разходи. Такива са в село Любче в Доспадска община. Такъв е в Точков гроб, което е за близо 1 милион, които ще видите само тръбите са оставени от реката и не е работил. Работил е 24 часа, когато за тия 24 часа 30-40 човека постъпиха в болницата с дезинфекции. Цанко, това е доказаемо. Едни адмирации за теб, защото ти си единствени и то на местно ниво, където се познават, да се опълчиш не само на местната власт. Никой до сега не си е позволявал от бранша, смисъл от ВиК сектора, от строителни фирми да говори за такива злоупотреби. Специално в ВиК проектите, нали, за пречиствателни станции и така нататък. Ти си единствения. И затова искам да ти стисна ръката, защото на местно ниво, където те познават, си излязал и си изпълчил. Защото на местно ниво не смеят да излезат на улицата. Не смеят... Киро, видяхме какво стана в това, как се казваше, до Раднево. Този кмета. Хората не смеят. Благодаря ви, но на базата на тия кражби, където аз излезнах,
Защото за мен е по-важно българския народ да пие качествена вода, да се храни с качествена храна и по-малко заболеваемост. Аз тръгнах да се боря срещу тяхните кражби и ето виждате, къщата ми събориха, сега ми събарят и ранчото и какви ли не пречки ми правят. Единствено не ми са посегнали на въздуха. Заплахи много. Си изкарал. Кажи къде работиш тази тежка работа в чужбина? Цялата фамилия работите в чужбина, тежка работа. Да, сина ми и жена ми работят в Англия. Чакай, аз друго да те питам. Казваш 112 милиона инвестиции. От тях 2/3, 80 милиона не са работили един ден. Да, с тая разлика от тия 80 милиона могат ли да си купат апартамент в Барселона, апартамент в Манхатън, апартамент в Дубай? Според тебе могат ли? Могат всякъде другаде, но не е в България, защото българска. Елин Радев е пионка. Да. Проблема е в неговите шефове. Така е. Да, бе, Пеевски има 5 човека, като само адвокат има около 360 милиона на сметки. Да, само адвоката. Само адвокат. Ама това е мрежа. 15 хиляди са. 2300 фирми. Не за купуването на апартаменти в Дубай или в Монако или някъде другаде. Важното е хората да бъдат тук в България, да работят, да създават блага. И другото, което е ние да си върнем децата от чужбина.